Журналистите в Египет през последните 4 години са третирани като престъпници, заявиха от правозащитната организация Amnesty International. Документирани са 37 случая на задържане на журналисти. Мнозина са били обвинявани в разпространение на фалшиви новини или в злоупотреба с социални медии, съгласно широк закон за борба с тероризма от 2015 година, който разшири определението за терор, за да се включат всички видове несъгласия. След издигането на Абдел Фатах ЛСС на власт през 2013 година, повечето телевизионни програми и вестници в Египет заеха правителствена позиция или в противен случай те изчезват. Много частни египетски информационни бюлетини бяха придобити от компании, свързани с разузнавателната служба на страната. 12 журналисти, работещи за държавни медии, са в затвора за изразяване на различни частни възгледи за социалните медии, се казва в доклада. Правителството засилва контрола си върху информацията, вместо да поддържа прозрачността, се казва в доклад, публикуван тази неделя в Лондон.